Изграждането на енергоефективен дом следва строги правила. Всеки етап от строителството има своите специфични изисквания, спазването на които осигурява търсения краен резултат. Тогава говорим за инвестиция, която възвръща стойността си в течение на годините експлоатация на дома. При зидането с голямоформатни керамични блокове ProTherm 38 N+F Comfort само с една технологична операция получаваме стена, отговаряща напълно на нормативните изисквания за топло преминаване. Така се спестяват както време, така и пари за полагането на допълнителна топлоизолация по стените. Еднослойната стена, изидана с голямоформатните тухли ProTherm 38 N+F Comfort с дебелина 38 см, отговаря на всички изисквания за топло преминаване, определени в нормативните документи. Това, за което трябва допълнително да се погрижим, е елиминирането на топлинните мостове, които се получават при стоманобетонните елементи на конструкцията на сградата, а именно колоните и плочите между отделните етажи. Изолационният материал, в случая каменна вата с дебелина 12 см, се разкроява, за да покрие плътно колоните и гредите. Залепенето на ватата се използва циментово лепило, което се нанася с назъбена маламашка върху повърхността на колоната. Ватата се притиска към основата. Лепилото се нанася само върху бетоновия елемент и никога по тясната страна на ватата, тъй като лепилото е на циментова основа и неминуемо ще създаде условия за образуване на термомост на повърхността. За по-голяма стабилност и плътност, парчетата вата се разминават при лепенето по височината на колоната. Плочата и гредите се изолират със същата вата. След залепване, изолационните плочи се фиксират с метални дюбели към конструктивните елементи. За да се защити ръба и да се осигури праволинейността, в лепилната смес се вгражда ръбохранител. За армирането на положената вата, в слоя лепило, нанесен върху ватата, се вгражда стъклотекстилна мрежа. Първо се нанася лепило с назъбена маламашка върху повърхността на ватата и на около 10-15 см върху тухлената стена. Мрежата обхваща и двете повърхности и така предпазва от напукване завършващия слой в областта на фугата между стоманобетонната колона и тухлената стена. С притискане с маламашката, мрежата потъва в лепилото и цялата повърхност се изравнява и заглажда. След като лепилото се втвърди, върху него може да се нанася и последния слой – мазилката. Фиксират се мастари или майки, които трябва да гарантират минималната дебелина и равната повърхност на мазилката. Разтворът се нанася върху основата и с мастар се изтегля отдолу нагоре. Мастарът се води плътно по монтираните майки. След като мазилката стегне, с гумирана маламашка се изпердашва цялата повърхност. Вароциментовата мазилка възпрепятства проникването на вода и е с добра паропропускливост. Така тя не нарушава качествата на тухлената зидария и пропуска водните пари, преминаващи през тухлите, отвътре навън, като същевременно ги защитава от влагата и водата отвън.
качествено изолиране на стоманобетоновата конструкция на сградата, като един съществен елемент от строителните работи, ще елиминира термомостовете, които неминуемо водят до загуба на енергия и са предпоставка за образуване на нежелан конденс, а оттам и до развитие на вредни микроорганизми.